Скъпи приятели, намираме се в Германия в момента с пастор Пламен Петров. Намираме се в църквата в Вилдесхаузен. Искам да споделя с вас, че тук премина една седмица на чудеса и знамения. Седмица изпълнена с вяра, седмица изпълнена с изобилно благословение от Бога. Ние се наситихме от щедростта на Бога в спасение на души, изцеление, изкупление, освобождение и получаване. Наситихме се във всяка една благодат от Господа. Но нека пастор Пламен Петров да сподели своето служение, което извърши тук при нас в Германия. Поздравявам ви. Оставяме насаме с пастор Пламен. Мерси. Ами ние имахме служение в Дуйсбург и тук в Вилдесхаузен. Просто доста служение направихме. Беше много благодатно, много народ дойде. Просто наистина сградите не можеха да побират хората. И аз наистина искам да се извиня на всички хора, които не можаха да влязат, нали, в църковните сгради, за да получат Божието Слово или да получат молитвите, за които дойдоха, защото имаше хора, които дойдоха от различни места в Германия, някои дойдоха от Холандия, от Белгия, от Франция, имаше и от Полша, от Швейцария, от Австрия. Даже имаше хора, които дойдоха и от Гърция чак. Така, благодарим на Бога за всичките чудеса, които Той извърши и за спасените души, защото на всяка една служба имаше хора, които приемаха Господа Исуса. Десетки хора приемаха Исуса Христа на всяка една служба. Имаше хора, които се връщаха обратно при Господа, нали, които се бяха отдалечили от Него. Така че благодаря на Бога за това служение, което наистина имахме тук през последните 10-12 дена в Дойчланд, в Германия. Истината е, че аз не очаквах в Германия толкова много хора да дойдат на богослуженията и затова и самите зали не бяха толкова големи. Значи, на службите имаше по 1000, по 1100, 1200 човека, особено в Дуйсбург. Така, това, което бих желал така да споделя също е, че поради голямото количество хора, които идват на службите, виждате тук в Германия, в България още повече хора, смятам да преминем към друг начин на молитва за болните и за вързаните, за да бъдат развързани от силите на тъмнината. Защото сега в момента, след Словото, призоваваме хората към спасение, после ги призоваваме към покаяние, тези, които са се отвърнали от Господа. След това правим една обща молитва за хората и след това вече започва персоналната молитва, когато полагам ръце, може да се каже, на всеки един човек на богослуженията. Но това е много уморително, службите стават по 5 часа и е доста уморително, както за мен, така и за самите хора. Някои хора не издържат, има хора, които идват от много далече, трябва да си тръгнат и така нататък. И смятам, че наистина за нас и за вас ще бъде добре да намерим друг начин на служение. И този начин на служение е молитвата от разстояние, дистанционна молитва, или така наречената обща масова молитва. Изпробвахме го, виждаме, че работи. Ето сега тук на предпоследната служба имаше жена, която имаше три миоми в утробата си. По време на тази обща молитва усетила пукане, потичане, отишла в туалетната и там изхвърлила тези три миоми под формата на съсирена кръв. Така че това вече трети път се случва, нали, с хора, с жени, които получават изцеление от миоми, от тумори в утробата, като отидат в туалетната и свалят някаква топка от кръв, такава съсирена кръв, и просто болестта си отишва. Но както, нали, сами разбирате, нито съм положил ръка на хората,
нали? Нито съм положил ръка на жената, нито съм се помолил персонално за нея и въпреки това тя получи изцелението си. Какво означава това? Това означава, че Господ е тук, Господ е и там. И няма нужда да се полага ръка на всеки един човек, защото Господ изпраща Словото си, изцелява и освобождава от ямите, в които лежим. И ако наистина преминем към такава обща молитва, при която хората си стоят на мястото и просто като назова болестта, хората стават, молим се за съответната болест, след това си сядат, стават другите и така нататък. До края на богослужението, разбира се, ще има доста молитви и по време на тези молитви много хора могат да получат своето изцеление и освобождение. Другото, което е много важно, е, че самите хора ще се активират, защото по този начин няма да разчитат само на моето полагане на ръце, а ще разчитат на това те да се молят също и да очакват Господ да действа и да ги изцелява. Така че това е един нов модел, който смятам да въведем и очаквам да има хора, които, нали, ще бъдат разочаровани, защото всеки, който дойде на нашите служения, иска да му се положи ръка. Но дори сега има разочаровани хора, защото казват, ама аз очаквах по-дълга молитва. Но вие си представете, като си 1000 човека и 1000 човека дори само по една минута да се молиш за човек, това са ти 1000 минути. Това колко часа прави това нещо? Доста време прави. Ние не разполагаме с толкова време да се молим за всички хора. Затова е необходимо да преминем към масовото служение. Масовото служение може да докосне много хора и ще разчитаме на Божието Слово, което не се връзва, защото Бог изпраща Словото си и изцелява хората. Ще разчитаме и на Божия Дух, който е на всяко едно място. Така по този начин, посредством Божието Слово, Божия Дух и духовните дарби, ще може хората да получават своите изцеления и освобождения на место. Ако се наложи и ако Бог води така, за някои хора по изключение може да има персонална молитва, но това трябва да бъде при специално водителство от страна на Бога. И така, това е новия модел, който смятам да въведем, особено в България, а както виждате дори в Германия, защото това, което се получава при толкова много хора, е една невъзможност да се служи, нали. Другото, което искам да кажа е, че ние тук в Германия смятаме да провеждаме и за напред служби, да гостуваме и за напред, както тук в Вилдесхаузен, така и на други места. Така че това не е край, аз смятам, че това е просто началото на служението ни в Deutschland. И виждам, че Deutschland така се отваря и благодаря на Бога за всичките приятели, които Бог ни дава тук. Благодаря на домакините, които отварят църквата и църквите за служение. И аз вярвам, че хубави неща ни очакват. В България, разбира се, също ще провеждаме богослужения, нали, на различни места. И както и на различни места в Европа. Сега отиваме към Испания, след това Париж, след това Болония и след това отново в София. И благодарим на Бога, Божията благодат да бъде с всички вас, скъпи приятели. В името на Господ Исус Христос, Бог да се смили за вас, да ви даде благодат, да бъдете спасени, да бъдете изцелени от всяка болест и освободени от всяка сила на тъмнината. В името на Исус. Аминь.